Господин Янев, хареса ли ви днес това, което ЦСКА показа при успеха с 1-0 над Берое? Честен съм и ви казвам не. Излезнахме без необходимото желание, без необходимата мотивация, необяснимо защо за мен. Второто по време си опитахме да променим нещо, но когато се настроява в главата, че излезеш и се разхождаш, няма как да изиграеш матч, който ние бихме искали да видим. Може би факта, че този матч до голяма степен бе протоколен, се дължи на това, че играчите ви не показаха, може би, пълния си потенциал. За мен няма протоколен матч. Какво значи това нещо? И за мен защитаваме това, което имаме като идея, да играем добър футбол, да радваме хората. Това, че сезона не протече по начина, по който ние го желаяхме, не означава, че трябва да показваш несериозно поведение в мачовете. В края на сезона това беше последен матч от шампионата. Обикновено се правят равносметки. Вие дойдохте много в края като спасителен вариант за ЦСКА. В тези матчове какво видяхте от отбора? Първо, не съм спасявал нищо. Второ, не съм на много кратък период, но на мен достави истинско удоволствие да работя с тези момчета, да се наслаждавам на качеството и на това, което правят докато тренираме. Спечелихме няколко матча, които ме накараха и да се усмихна, така че аз съм благодарен за времето, което прекарах с отбора. А какво предстои за вас от тук насетне? Първо ще се прибера, ще се почина, ще се порадвам на семейството си. След това времето ще покаже. Имате ли вече някакви разговори с ръководството да продължите работата си в клуба или не? Не, на този етап не сме говорили по този въпрос. Искам да бъда абсолютно коректен и да не се спекулира с каквото и да било. За 4 срещи направихте 3 победи и 1 равенство, като срещите бяха срещу другите 3 отбора от топ 4. Доволен ли сте вие от резултатите, които постигнахте? Да, резултатите не са лоши в матч с Левски, особено през първото време показахме не лош футбол. Срещу Лудогорец също изтървахме доста шансове за гол. Видя се, че отбора може да играе 90 минути, видя се, че отбора има желание да го прави. Просто трябва да има по-голяма дисциплина и повече лидери вътре на терена. Може би, визирайки дисциплината, имаше един момент при спяната на Алберг. Какво си казахте с него след това? Проблем имаше ли? Той на мен нищо не ми каза. Именно за това говоря. Тези малки детайли в отношенията между футболисти в съблекалната трябва да се променят. Първото, което е. И второто, което е, трябва да се наблегне на това всеки, който е в тази съблекална, да знае къде е попаднал и какво се иска от него. Как мислите, че това може да се реши? И на какво се дължи? Просто ясно и точно. Трябва да има по-голяма дисциплина.